Разкажете за дъщеря ви, какво е било нейното? What is the name first? Her name or her daughter? Her daughter name first. Как се казва дъщеря ви? Галя. На колко години? 58. А какво е било нейното заболяване? Никакво. Нямало ли е диагноза? Когато беше студентка, при катастрофа имаше удар в главата. Преди много години. Обаче това е било 85-та година. И преди 15 години започна трудно да ходи. И какво казаха лекарите? Нищо конкретно в началото. Правиха енцефалограми, ядрено-магнитен резонанс, не знам какво, не знам. И след това вече установяват нас. И се доказа, че имам МС, според тях. Множествена склероза. Да. От колко години има такава диагноза? От 96. Значи от 21 години. Да. И как се разви при нея заболяването? Какво стана? Само трудно започна да ходи, да се движи. И се напишвах. Не можех да се стискам. Това по какъв начин ми повлия на живота, на работата? Ами тя си ходеше на работа и след като вече започна трудно да се движи, я пенсионираха по инвалидност. Какъв процент е инвалидност? Трета група беше. Втора съм сега. Сега е втора. 76%. От 2-3 години. 76%. Защото като беше трета група, тя малко се движеше. Навънка ходеше. И след това вече не може. Не може да ходи? Не. А как се придвижваше? Не смее да ходи. Не смееше да ходи навънка, ходи с мъжа из колата, когато трябва да купува лекарства, да пазарува. Тя стои в колата, той пазарува. А защо не смее да ходи? Страхува? Не може да ходи. Не може да ходи? Не може да ходи, не може да се движи. А как някой тогава се... Вкъщи само се движи. Само вкъщи. До масата, до мивката, до шкафа, до туалетната. Това и беше движението. Навънка много трудно. А каква терапия? Лекарства, нещо? Какво е? Ами тя ходеше в ИСУЛ, там си има лекар, който отговаря. Екставия, Едив. Инжекции. Не знам какви инжекции. Инжекции, Екставия. Тя си ги прави. Аз три пъти седмично. През ден. А имаше ли някакво подобрение от тези инжекции? Не. Нямаше развитие на болестта. Целта беше точно така, да не се развива болестта, да се стопира. И спря ли развитието на болестта или продължи да се задълбочава? Какво се получи? И това, че не може да ходи. И как стигнахте до Четранджан? Сестра ми. Тя има друга дъщеря. Не знам как е уредила, по какъв начин. В интернет го е видял, може би, ако той има адрес в интернет. Не знам, не съм ме питала. И от колко време посещава при него терапията? От миналия петък, която беше. Ами сигурно имаш повече от 10 сеанса. Повече от 10. 10 пъти. В понеделник трябва да е 15-те, така ли трябваше да бъде? Значи 12 са сега. Да. Значи за 12 посещения и какво подобрение настъпи за този период? Иначе тя си влачеше десния крак. Да, точно. Не може да го подига и като ходи си влачи. И за едно късо време дясната обувка се пробие с къса, купуваме други. Не можеше да ходи навънка. Сега се движи. Без да се влачи краката. Не влачи крака. Той непрекъснато казва да го подига нагоре и аз като хода с нея, казвам дигай крака, дигай. Подсеща, нали? А излиза ли вече навън сама? Не. Не смея много. Аз за това идвам да я придружавам. Но с придружител вкъщи. Но с придружител излиза и ходи. С мен, да. А преди не можеше и с придружител? Не. Беше ли възможно да ходи въобще? Как се чувства тя? Как описва? Еми, питайте нея, не знам. Добре. Определено по-добре. Как се чувстваш? Добре.
Много по-добре преди. Има самочувствие. Тя просто... Ставай! Като не може да се движиш и стои само вътре в къщи затворен. Единствено в десния крак ми тежи повече и не мога да го отдигна както трябва. Не може да го справя. За изправя ли го изправя, но не мога да го отдигам колкото трябва. А какво лечение ли приложи четвърджа? Гимнастики. Само гимнастики? Еми да. А лекарства? Той лекарства не ми дава. Той ми каза какво да ям и какво да не ям. Глутен да не ям. Храни, които съдържат глутен. А то аз преди ям хляб. Хляб съдържа глутен. Да. И мога да започна да ям други видове хляб, които с по-малко съдържане на глутен. И някакви неща се правят оризови, които трябва да си приготвя аз. Той ми ги е записал. Ако ще ми ги записва, все още не е. Тичай! Дигай! Сега ме гори ставата да се обеде ли нато. Това е защото не сте се движили. Да, точно така, аз бех като... Я и само има лиша труда. Само вкъщи стоеш. А лекарствата ще продължите ли да ги взимате? Как е? Ами аз в момента слагам един ребиф, който ми е изписан от лекарката в ИСУЛ и го слагам по една инжекция през ден. Но това не мога да ли го правя, защото аз имам инвалидност и ще ми спрати инвалидността, ако отказвам лечението, медицинското. И го правя за това. Мисля, че този ребиф не ми оказва кой знае какво влияние. Е да, ама не се развива болестта. Да. И това никак не е малко, това го взимам. Сега дали се развива втория ядромагнитен, имаше още плаки образувани. Така че при първото екставията беше продължила да се развива. Дано сега да не се развива вече. Надявам се да е така. Чудесно. Но се изморявам. Не мога повече да тичам. Няма тренировка. Аз преди много години съм била много по-дебела. Но... Не, мускулите са ви отслабнали. Мускулите са отслабнали, определено. Особено на десния крак, усещам, че са ми слаби. Си, now she can lift everything. Не можете да си дигате краката, преди не сте можете да правите. Не. Този ми е най-трудно. Иначе този мога да го дигам, но този така от бедрото е това ми е максимум. Ще се прави. Окей, ставай! Ама няма да тичам, нали? Няма сила. Ама знаете ли, той good. Действа, той е много лъчезарен. А да, той е много положителен човек. Да. Така започна да тичам и ръката започна да се извивам, което... Good. Ходи. Хода, нали? Да. This is her 9th day, I think. Today? Yes, 9th or 10th day she is. But she has remarkable improvement. Everything. Very good.